А сега каме на нашата сцена кукерски състав при Народно читалище Васил Левски, квартал Сушица, Карлово. Групата на квартал Сушица, град Карлово е с ръководител Георги Антонов и се състои от 48 участника. 38 мъже, 8 жени и 2 деца. Малко са селищата в страната ни, които биха могли да се перничат на квартал Сушица по провеждане на кукерските карнавали. Кукерските игри са една много стара традиция в бившото село Арапово. Още по време на турското ромство тази традиция играела своята роля. Олицетворява завършек на зимата и идването на пролета. Останало от много стари времена, когато селото е било само от 32 къщи. Този старинен народен обичай, съхранен от векове, е запазен в автентичен вид и до днес. В основата на агенибрите е залегнало езическото преклонение пред велики сили и природата и тяхното омилостивяване, но постепенно този елемент изчезва, за да се превърнат в едно чисто народно представление с голяма доза театралност и зрелищност. Старчевските игри, провеждани в квартал Сушица, откривани диалог и пантомима и танц. Всичко това красноречиво говори за драматичния характер. Подготовката за карнавала започва 2-3 седмици преди силни заповезни. През този период се разиграват звърците, цел да падне ръждата от тях. Участниците в карнавала разрънкват хлопки за помогилите. При звука на първите звънци хората казват: "Старци трън, дик ливън!" Тези думи по категоричен начин доказват, че старческите игри са предвестници на настъпващата пролет, знак на подготовката за усилена полска работа. Създават се дори на 5 групи – белогащи и бачаци. Белогащите са изоблечени изцяло бели дрехи. На кръста препасват пояс, прикачени на него бронзови звънци, между които висят разноцветни прашки, завършващи с пескюри. Червеният цвят е символ на водородите и природата. Белогащите са символ на добротата и радостта. Бачаците са облечени с черни сукмани и панталони, направени от козината на коса. На кръста препасват пояс, прикачени до него 5 големи медни клопки. На главите се носят маски, които имат конусовидна форма, височината на половин метър, много страшен израз на лицевата част, която се нарича кюлап. Кюлапите са богато украсени с пискюли, манистра. Те са олицетворение на злите сили и природата. Колективът е участвал в редица международни маскарадни фестивали в Турция, Сърбия, Франция, Унгария. Лауреата на 4 златни, 1 сребърен и множество награди. Най-възрастният участник е на 75 години, казва се Деча Иванов. Допринесъл за възраждане на тази традиция. От името на тях
и нашата община ви желаем здраве, дълголетие и да продължава да декоруете тази традиция. Благодарим! И ние ви благодарим, вие сте страхотни! Нека ги изпратим с силни аплодисменти! Браво на тях! Още повече! Уважаеми зрители! Добре дошли за 15-то издание на маскарадните игри, кукински маскарадни игри Симетрия 2018. Над 5000 участника от над 25 групи ще имате възможност да ги наблюдаваме.